Благодарим на професор Бекчиков. Професор Пламен Оресharски, преподавател по финанси в УНСС и доктор по економика, министър-председател на Република България 2013-2014 година, министър на финансите 2005-2009, заместник министър на финансите от 1997-2001, началник на държавното съкровище в Министерство на финансите между 1993-1997. И понеже той ме помоли да го представим скромно, нека само да кажем с постижение структурирането и намаляването на държавните дългове в България, изграждането на работещ финансов и капиталов пазар, модернизирането на данъчната система и администрация, въводенето на благоразумна фискална политика на бюджетни излишъци в периода преди кризата от 2008. Нека да го аплодирам. Уважаеми господин Кърбели, господин Герчиков, уважаеми дами и господа, за мен удоволствие да присъствам на тази сбирка и да споделя с вас някои мисли по отношение на данъците. С ясното съзнание, че едва ли ще ви кажа нещо, което не знаете, но по-скоро ще се опитам да структурирам тези, които да служат за основа на последващ дебат. Бих се радвал, ако успеем да направим това. Ще започна с няколко въвеждащи коментара. Данъчната система има две основни функции – фискална и регулаторна, или насърчаваща субектите към повече труд и предприемчивост. Двете функции се намират във взаимна връзка. Подчертавам това, тъй като често в анализите ги противопоставяме. Те са обвързани позитивно, в смисъл, ако данъците не насърчават в посока на максимализиране на доходите, те не могат добре да изпълнат и фискалната функция. Затова още при конструиране на данъчната система трябва да се отчита обстоятелството, че наред с инструментариума за събиране на приходи, т.е. фискалната функция, ние трябва да направим така, че, ако мога да си израза по обратния начин, да не пречим или да пречим минимално на бизнеса. Данъците винаги трябва да се разглеждат като единна система. Всеки данък има свое място в тази система и системата обратно действа върху всеки данък. Свидетели сме как перманентно се лансират различни идеи за промени в данъците, но и от моят скромен опит до сега, по-скоро изключение да се предлагат обвързани предложения. Примерите са многобройни в това отношение. Обикновено предлагаме да диференцираме ДДС или да въвеждаме прогресивни данъци върху доходите, но ако може да запазим основните ставки, да не вдигаме основните ставки, или да не вдигаме други данъци, или да не намаляваме, а напротив да увеличим разходите. Както си, които нямат решение, естествено. Затова най-сигурният начин да не стане една промяна е да искате да се намали само един от данъци. Данъчната система в България, така както е по-настояще, се конструира в периода 2006-2008 година. Тук, разбира се, поемам риск от нескромност, тъй като аз бях финансов министър по това време. Разбира се, това бяха финални етапи на усилия, които бяха полагани преди това, още от 90-те години на миналия век, за да доведем данъчната система до, по мое мнение, една от най-добрите в общността. Ние имаме една изключително сенкла и ефективна данъчна система с две ставки по 10 на 100, корпоративна и подоходна, и също една единна ставка от 20 на 100 данък ДДС.
квази данъците или осигуровките също бяха коригирани в този период и бяха намалени с повече от 10%, като тогава защитавахме тезата, тя и днес е защитима, разбира се, че по-ниските ставки ще отворят голям дефицит в НОИ, но той ще бъде попълнен с прираста на данъчните приходи от насърчената стопанска дейност. Въпреки, че можем да изкажем различни мнения по отношение на тезата, аз съм дълбоко убеден, че замисъла сработи и по-настояще. Стабилните публични финанси имат в основата си действително една добре структурирана данъчна и квазиданъчна система. Квазиданъчна, използвам този израз, като плащания, които са подобни на данъците, осигурителните вноски. Данъчната администрация, най-мащабната реформа, тук има представители на данъчната администрация, най-мащабната реформа беше извършена през 2006 година, когато беше завършен етапа на изграждане на НАП, Националната агенция за приходи. Съчетано с успешния старт на институцията и с реформите, за които споменах в данъците, съвсем закономерно България беше отличена 2008 година за данъчната си система, като беше класирана от Световна банка в формата Doing Business, ние говорим тук за условия за бизнес, на първо място по отношение на данъците, което я изведе за първи, надявам се не за последен, за първи път я изведе в топ-10 на глобален мащаб на страните, които извършват реформа. Нали, пак ще подчертая, че за съжаление това е за последно до този етап, но се надявам, че бъдещето е по-добро. Възможни мерки, подкрепящи развитието на благоприятна бизнес. Така, искам да подчертая, че към момента в сравнителен аспект ние имаме една добре структурирана данъчна администрация и добре структурирана данъчна система. Въпреки това няма система, която да работи перфектно. Нали? Още повече променените икономически условия налагат необходимост от постоянни приспособявания на една или друга мярка. Корпоративният данък с 10% е между най-низките, даже най-нисък, заедно с още една страна членка, най-нисък в Европейския съюз. Вярно е, че данъчната основа остава по-широка поради режима на признаване на разходи, това го знаете по-добре от мен, но въпреки това данъчната тежест е на сравнително ниско равнище. Трудно може да искаме по-ниско равнище от това, което е в този момент. По-скоро, според мен, може да се иска повече яснота при третиране на разходи и еднакво третиране в различните казуси. В този контекст, българската позиция по отношение на европейския дебат за общата консолидирана данъчна основа следва да остане негативна, каквато и до сега е била, и да се търси единна позиция с други страни членки с сходни интереси, най-вече измежду Източна Европа, от новите страни членки. Още повече, че вероятно натиска ще се засили за въвеждане на единна корпоративна основа след евентуалното напускане на Великобритания. Великобритания е лидираща по отношение на, ако мога да си израза, опозицията срещу този план. И това е загуба на един много приятелен глас, съгласен си.
практиката да се задържа ДДС може да се характеризира като изключително лоша. В периода, непосредствено след кризата от 2008 година, тя беше масово прилагана от данъчната администрация и доведе до много негативни резултати. Няма да се спирам на детайлите. По-настояще ситуацията изглежда видимо по-приемлива, макар отделни компании да сигнализират за забавено връщане на ДДС. Другия сериозен проблем, който съществува в тази сфера, при облагане с ДДС, е принципа на солидарната отговорност при наличие на неизрядни длъжници по веригата. Между другото, това е въпрос, който винаги е актуален и не само. У нас са ми в външните практики. Като законодателство проблемът изглежда решен приемливо, тъй като са регламентирани предпоставките, които следва да са на лице, за да се търси солидарна отговорност от изрядни платци заради неизрядни платерията. Интерпретациите и прилагането обаче търпат много критики в това отношение. И това внася несигурност на накупатците дали и кога ще бъде възстановено ДДС, което имат затема. Възстановяването на ДДС на 3-месечна основа и плащането на едномесечна също е сравнително лоша практика. То нарушава ликвидността на компании и ги тласка към задлъжняване, което не е оправдано която и да е гледна точка, в това число и от фискална рестрикция. Препоръчително е да се спазва времевия график, възстановяването на ДДС да става по реда на постъпилите документи, а не по какъвто и да е друг критерий. Евентуални съмнения за данъчни злоупотреби са обект на контролни органи, проверки, а не на забавяне на възстановяването на ДДС. Защото ако сигнала е фалшив, ние поставяме фирмата в трудно финансово състояние и след това какво казваме сори. Въпреки очевидния напредък в предоставянето на електронни услуги, между другото, НАП може би беше първата институция, която беше флагман в така нареченото електронно правителство. Първите мащабни електронни услуги бяха предоставени от НАП още 2006-2007. Да, въпреки, че данъчната администрация в това отношение е много напред, все още се изискват документи, това е вече въпрос на подзаконови регламенти, които са публични на страниците на други институции и могат да се свалят, но въпреки това ние ги изискваме от данъкоплатците. Назначаването на ревизиите винаги е спорна тема и тук ще бъда максимално откровен. Критерия трябва да бъде изводите на специализираните звена в НАП за идентифициране на рисковите длъжници, а не каквито и да са други критерии и какъвто и да е друг външен натиск. В това отношение тук не е виновна данъчната администрация, а са виновни звената над нея, които под една или друга форма упражняват натиск. Много често като елемент на вътрешна конкуренция между фирми и бранша. Данъчната администрация, разбира се, също не е лишена от недостатъците, характерни за всяка администрация. Недостиг на инспектори и излишък на кадри в останалите, най-вече в управленските звена. Аз имам спомен, поправете ме, ако бъркам, 90-те години, когато бях съкровищник,
колегите от главно управление на данъците, да си беше, главно управление на данъчна администрация, бяха 52 човека. 52. Когато стартирахме една, го стартирахме с 250, може би малко повече от 250. Когато преди няколко години се върнах в администрацията, макар и като премиер, НАП беше 900 човек. Направете сме от 52 до 900. Сега не знам колко. Но може би са минали вече 1000. В обобщение. Най-хубавото, това е моя оценка, разбира се, най-хубавото от данъчната система е, че вече 10-та година е непроменена, което е косвено емпирично свидетелство, че е добре изградена. И въпреки многото дебати, почти всяка есен се стартира дебат в кой сектор да има облекчение по ДДС и кой друг сектор да получи някакви други данъчни облекчения. Но най-хубавото е, че те остават само размяна на мнение. И съм убеден, че трябва да се правят усилия да се задържи. Това е точно в противовес на изказаното вярно твърдение на професор Герджиков, че когато се сменя всяка година някоя регулация, тя не е регулация. Защото нямате увереност в нея, не знаете какво да направите точно, а често и губите представа коя точно беше актуалната регулация. По отношение на данъчната система може да се похвалим с едно от малкото неща, които имат устойчивост, поне за последните 10 години. Благодаря ви. И ще се радвам да дискутираме тези или други въпроси, разбира се, на които бих могъл да зададам по-лесно. Благодаря.